Какво става, хора от YouTube? Днес ще ви покажа един мод с коли, колела и да. Ето вижте колелото как изглежда. Опа, една реклама просто. Телефонът ми е малко бъгнат. Мен ме знаете, правилото на YouTube. Аз застъпвам. Това са едни коли. Са най-големите коли. Ето сините. Ето вижте как изглежда. Отзад. Отпред. И сега ще се качим на една от тях. Ето това е колелото. Как пише? Да, е с това. Карате колелото. Ако паднете във вода, ще ви спре и ще паднете от колелото. Трябва да вземете нещо друго и спира. Ето е червената кола. Тя кара с това. С коренилото. Зави! Но бавно зави. Що така не знам. Не, спри. Малко се облъснаха, но... доста. Сега ще ви покажа най-важната. Там е любимата. Ето така кара бавно. Просто тук нещо няма место. Трябва някъде другаде да я карам. Всяко нещо ще ви покажа пак как изглежда, но този път по различен начин. Само да откарям някакво место. Ще спра на... не! Ето! Откарете. Какво е това? Зомби. Да, това место е страхотно. Сега ще ви покажа пак всички коли, нарочно, за да видите. Така кара, но после като усили... Добре, много гадно е. Ето гледайте как ускорява, много бързо започва. Да, тук като ме пусне, винаги се отключва коли. Папагалът ми просто свири. Аз пухнах на бъде. Добре, сега колелото ще усилим. Какво станало е? Колелото ми тръгна на заден. Що тъй? Ето сега. Сега кара по-бързо, като по няколко минути. Та май караше най-бързо. Да, най-бързо е. И да, това е мода. Папагалът ми полудя. И да, това ще е от нашия клип. Но първо ще ви кажа как се казва приложението. Го бях пратил, как се казва и как да си го свалите. Къде точно? От Upduit ли? От Google ли? Не от Upduit, само да ви кажа. От Google Play. И да. Чао.